С участието на 18 състезатели от 6 отбора в Кюстендил се проведе вторият турнир по табла за хора с увреждания. Домакин на проявата, Общинският клуб на инвалида, а в нея взеха участие представители на клубовете за хора с увреждания в Кюстендил, Дупница и село Сокощица. Целта е за да обединим повечето хора в такива мероприятия, да им създадем една добра обстановка, едно самочувствие, че те наистина са полезни и желаеме доброто за тях преди всичко. Проявата е посветена на 2 юни, ден на Ботев и загиналите за свободата на България. Тя бе открита с поетично-литературен рецитал на ученици от клуб Млад възрожденец към Пето основно училище, чийто патрон е Христо Ботев. Второто издание на турнира се проведе благодарение подкрепата на кюстендилката Ивона Расийска, която осигури наградите за победителите. От ваше име да ѝ благодаря и да продължава все така да бъде отзивчива към нас. Благодаря ти, Ивонче, от все сърце, от Много е важно за нас, когато имаме такива спонсорства, защото ние предимно разчитаме на тези хора. Не разполагаме с средства, които можем да си позволим да направим едно такова голямо тържество за хората с увреждания. Състезателите от клуб на инвалида в Кюстендил станаха победители в турнира по табла за хора с увреждания. На второ място се класира вторият отбор на кюстендилската организация, а трети са представителите на основната организация на инвалидите в град Дупница. Гост на проявата бе заместник кметът на община Кюстендил Радмила Рангелова.